Започваме с разглеждането на сложни if конструкции, както например вложен if, if or и if and. За целта имаме една таблица, в която имаме имена на служители, години прослужен стаж, какъв е вида на служителя, дали е постоянен или временен, както и оценка или рейтинг от колеги. На база на тези данни имаме за задача да изчислим какъв бонус могат да вземат служителите, като има три вида бонуси. Първия вид е, ако служителя има 3 прослужени години, той трябва да вземе 250 лева бонус. При повече от 3 прослужени години можем да му дадем 1000 лева бонус. Как може да реализираме това условие? За целта в клетката, където пишем бонус, ще използваме if условието. Ако си спомнете, if изисква 3 неща за успешното изпълнение на формулата. Първото е условие, което се проверява. След запетайка са отделени трите параметъра. Втория е какво ще стане, ако това условие протече успешно или е истина. И третия параметър е какво ще стане, ако условието е лъжа. В случая проверяваме клетка E6, която е годините прослужен стаж, дали са по-големи от 3. И ако са по-големи от 3, това е логическия ни тест, всъщност това е условието ни. Ако са по-големи от 3, даваме 1000 лева бонус или 1000 изписваме в клетката си. Ако не са по-големи от 3, съответно правим втора проверка, която ще установи дали са точно 3, както имаме по условие. Ако са точно 3, да му дадем 250 лева бонус. А ако това условие пропадне, т.е. ако са по-малко от 3, ще му дадем 0 лева бонус. В случая виждаме, че имаме един голям if, в който е включен втори if, като втория if е включен при условие, че първото условие на големия if пропадне или стане лъжа. Това позволява вграждането на много такива вложени if-ове един в друг и по-точното определене на съответни случая заплати и бонуси на дадени служители. Или погледнато по друг начин, формулата гласи: ако годините стаж са по-големи от 3, да се даде 1000 лева бонус, ако са равни на 3, 250, във всички останали случаи да се дава 0 лева бонус. След като сме ввели формулата, може да я копираме надолу и виждаме кои служители ще вземат съответно 0, 1000 или 250 лева бонус. Второто условие за бонус гласи, че служителят трябва да е постоянен и да има едновременно с това над 3 години стаж. Тогава ще му дадем 1500 лева бонус. Т.е. трябва да намерим тези, които са постоянни и имат над 3 години стаж. За да осъществим това условие, отново използваме функцията или формула if, като вътре в нея вграждаме условие and. Какво следва от това условие and? В случая клетката F6 се проверява дали служителят е постоянен. Ако е постоянен и едновременно с това E6 или неговите години са по-големи от 3, т.е. ако си изпълни цялото това условие, ще му дадем 1500 лева, в противен случай 0. При нашия логически тест в if всъщност използваме конструкция AND, която позволява обединението на две условия и връщането на резултат true или истина, ако тези двете условия отговарят на проверката. След което резултата от този AND се подава на функция if и ако двете условия работят, му даваме бонус на служителя. Копираме отново функцията надолу и виждаме кои служители ще получават бонус. При третото условие, то е едновременно служителя да е временен и рейтинга му да е повече от 4, т.е. да работи много добре, или ако служителя е постоянен, но има много малко прослужен стаж, по-малко от 3 години, тогава се дава определен бонус от 500 лева. Нека да видим първата част на условието.
Той е служителят да е временен с рейтинг по-голямо или равен на 4. От предната формула знаем как става това. Едновременно служителят да е временен и рейтинга му е по-голям или равен на 4. Тези две условия ги обединяваме с функция AND. Втората част е да е постоянен с по-малко от 3 години стаж. Отново, чрез AND обединяваме условията да е постоянен и по-малко от 3 да е стажа му. И вече резултата от първия и втория AND го обединяваме с една функция OR, която означава логическо или. Логическата опция OR ще работи, ако или едното условие е изпълнено, или другото. И ако подадем резултата от цялата тая функция OR на нашата функция if, като начално условие, ако то се изпълни, ще дадем 500 лева бонус на служителите, а в противен случай даваме 0 лева. Както виждаме, формулите стават малко дълги и трудно се помнят. Ако искаме да проверим на всяка една стъпка как се изпълняват те, примерно да видим за този ред 6 Иван Георгиев дали отговаря на втората част на условието, просто маркираме тази част от условието, която искаме да проверим, след което много внимателно натискаме клавиша F9 и виждаме, че всъщност не отговаря на това условие. Той е постоянен, но годините му стаж са повече от 3. Нека да проверим дали той отговаря и на първото условие. Пак маркираме този AND, натискаме F9. Оказва се, че не отговаря и на двете условия. Следователно неговия бонус ще е 0. Нека да копираме клетката с формула надолу. Виждаме къде имаме съответно получен бонус. Нека да видим за кое условие всъщност той се получава. Проверяваме едно по едно условията с F9. И ето тук всъщност служителят е постоянен и има по-малко от 3 години стаж при служение. Следователно му се дава бонус. За да изчислим общия бонус, ние просто вземаме най-големия бонус от всички останали. Това го правим с функция max, като вземаме всички тези клетки H6, I6 и J6. В случая човека ще вземе 1500 лева бонус. Слизаме надолу, копираме формулата и така получаваме общия бонус за нашите служители.